Аз спрем да не пиша Доротя. Имах разгледала бележките от Маника мен, това време съм говорила на тази тема. И она ми пиша, ако може да за мен не знае за 5 час. И затова някак поврезани са и едмината час и от цялата и Бог не гледа. Сега пак фокуса да оставам на това погледа да не насочен по Бог. И стиховете Ани ще ги работила в проповедник. 13 глава века, имай страх от Бог или как беше други трябва. Бой се отботи и изпълнува ги неговите заповеди. Затова от това не се за човек. Замислете, аз беше Ани просто спомнях от Соломон, е бил човек, ще добял буквално себе живота. Значи богатство, слава, жени, мощия, значи всякакви благословия, но трябва да има мудрост от Бог. И накрая свакят и сешла тук на земята поминува. Сварят и сесуета, толкова много пак се потенцира по проповедник, що накрая добавих до заклучук го пише како бой се от Бог, нели? Страх от Бог е почетото на мудростта и изпълнува и ги заповедите, а заповедите ги сета на едно човека, първо Бог не е на първо место, него да го сакаш, втората за ближния да се грижиш и да го сакаш сами себе. Така да мисля, че от тук е извора на село, у живота. От тук е извора на постоянието, на нашето живеене, така трябва да се отбива. Мен тази тема справа да много близко до сърцето, не знам защо. Единственото ми беше на тази тема. И така някакво, човек има страх от Господ, това е ултимативен критериум за било такова вредност в живота. Пазите милка на себе. Ако ти нямаш страх от Господ, няма да имаш страх да лажеш. Ако нямаш страх от Господ, няма да имаш страх да крадеш. И остави проблемът, дека не е живо целият компанен систем човека ми. От себе това ще човек няма страх от Господ. Ако някой там горе има страх от Господ, няма да взема мито. Ако някой има страх от Господ, няма да подпише проект с града, защото има по-слаба натура и така нататък. Това не смисъл от се, това е главно нещо, може трябва да работим како човешка раса. Ама много тежко да не пак се оказва. И затова не е словно пословици на милион места, на 100 места, не знам на колко места има напишено. Стравата от Господа почета като мудрост. Така и ги започвам. Да, образованата, значи като ставаш Бог на първото място, като имаш тази страх, който си начинем любовта, ще го даваш, значи все ще правиш, тогава друг ще ти се отива живота, няма да гледаш на тия очи, как ще гледат другите. Но често пак я кажем, съпредневието, образите и човечеството около нас знаят, ако не е нашия поглед. И ти наметна. Да, и да се замаглило живота и да не знам защо това се случило, как ще се случва. Ама моля да стонат свисти. Как беше те стиха твърстият дух, ти го казваш в съвършен мир, но да се надява на тебе, значи погледът трябва да ни види на къй Бог ни трябва да ни види на къй човеците, човечките чекувания, човечките замисли, тук що има Бог смислено за мен и аз да изпълням моя живот. И вика, радовайте се, значи не вика, понекогаш, вика секогаш, значи не трябва да вика си от тъжкотия, да престанеш да тези неща радост от Бог. Самото Негово присъство, като татко, като някой ще те познава много добро, самото Негово присъство трябва на нас да ни биде спокой, радост. Оти, он е taj, što se griži, što mi dam sve ništo ne smo заслужили, защото нали, ако да, трябва да се това нали, раста на забило какви работи, ама ако до сега Бог не ни ги даде тия работи, що сме ги имали, и тия работи сега ще ми се случват, не мога да видя така. Имах беше едно делче, не съм тук записала, ще го изпущих. Да се сетаме на тия молитви, що ни са били отговорени до сега живота. Пътек, как да продължим да чекорим по-натам с тия молитви, ще сега ги молим. Интересно. Ако тогава Бог пожелава да направи такова нещо за тебе,